Харкишни приятели, честит картик на всички. Няма по-благоприятно време за слушане на Кришна Ката. Нека да прочетем един кратък отказ от Кришна Изворът на вечно наслаждение на Шила Прабхупада. Кришна и Баларам се наслаждавали на живота на Вриндавана и така лека по лека дошло лятото. Поради силните горещини, хората в Индия не посрещат лятото особено радушно. Но във Вриндавана всички били радостни, защото там лятото приличало на пролет. Това било възможно само защото там живеели Бог Кришна и Баларам, на които са подвластни дори Брама и Шива. Във Вриндавана има много водопади, от които постоянно се лее вода и шумът им е толкова приятен, че приглушава дори песента на щурците. Гората е винаги зелена и много красива, защото навсякъде тече вода. Обитателите на Вриндавана никога не страдат от палещи слънчеви лъчи, нито от знойни летни горещини. Езерата на Вриндавана са обкръжени от зелена трева, в тях цъфтят различни видове лотоси – калхара, канджа и утпала. И ветрецът разнася из Вриндавана благоухание и им цветен прашец. Пръските вода от Ямуна, от езерата и от водопарите разхлаждали телата на жителите на Вриндавана. Затова те всъщност не се безпокоели от летния сезон. Вриндавана е толкова прекрасно място. Там постоянно цъфтят цветя. Има дори различни видове красиви сърни. Птиците чурликат, пълните гугукат и танцуват, пчелите жужат, куковиците пеят петте си мелодии. Шила Прабхупада ки джай, Шри Вриндаван дам ки джай. Сега нека се пренесем в близост до хълма Говардана, в една от подгоричките, наречена Гвалавана. Това се намира между Кусум Саровър и Манаси Ганга, за тези, които са обикарали хълма Говардана и имат представа къде може да се намира това. Говала означава пастирче и тази горичка е любимо място за почивка на Кришна и пастирищата. Те много често пъти закусват и обядват там. Има също така много известно езерце Гвалпакур. Дори в този свят храненето е вид наслаждение, особено ако се храним заедно в семейен обяд или хората отиват в ресторант, а дори за бизнес срещите, често пъти те се организират около обяд или вечеря. Първо яден и после правим всичко останало, се казва в известна поговорка, а има и още една ирландска, която се казва «Смехът се чува там, където има храна». Храната доставя удоволствие, но колко по-голямо удоволствие доставя Кришна прасадам, храната предложена на Кришна. Ние се насъждаваме на прасада като сада на бхакти, но само си представете как се насъждават пастирищата заедно с Кришна в Балавана. Рагунат Дас Госвами казва в Раджа Виласа става 23 текст. Събирайки кравите на едно място, хванати за ръце, приятелите на Кришна играят и се шегуват. За тях океанът от чиста любов е отмил кълта на благоговението и почетта в присъствието на Кришна. Нека приемем послона на тези момчета, чието сърца, живот и собственост са отдадени в носете на Кришна. Особено ми харесва това изречение. Океанът от чиста любов е отмил кълта на благоговението и почетта в присъствието на Кришна. Когато пристигат в Галавана, пастиришата оставят кравите да пасат меката сочна трева и сядат да закусват или да обядват. Момчетата сядат около Кришна, който си е пъхнал в флейтата, забележете, от дясната си страна на пояса и биловския рок от лявата страна. Всяко пастирче се надява да хване погледа на Кришна. Огледнелите пастиришата сядат да приемат своят обяд от различни видове подноси. Някои използват камъни, други цветя или кора от дървета и много се забавляват да се разменят храната, която са приготвили майките им. Цялата атмосфера е изпълнена със смях и шеги, които огласят цялата гора. Приятели, нека веднага да отидем там. Казва се, че полубоговете винаги идват да гледат тези мини обедни фестивали и са винаги удивени да видят как върховната божествена личност Кришна, която винаги приема Ягья Бук, жертвоприношенията, извършвани от браманите, непринудено седи и си хапва с приятелите в гората. Шила Прабхупада медитира върху тази рива, когато са му били правили вечерния масаж и има запис от това.
Шрила Прабхупад казва, всеки ден Кришна и Баларам отивали в гората. Те били все още малки момчета и не пасели крави, а теленца. Майките им поставили обяда в кутии. Майка Ешода приготвила за Кришна пури, халва, качори и ладо. А другите пастиричета, които не били от богати семейства, имали за обяд чапати, сабджи, урис и някои други ястия. Понякога някоя пастирче открадвало обяда на Кришна, играйки на играта скри по-надалеч. Докато накрая крадецът не подхвърлил своя обяд на Кришна. Така пастирчето имало в себе си обяда на Кришна, а Кришна обяда на пастирчето. Пастиричетата сядали да ядат пури, халва, качори и ладо, а Кришна ядял урис, чапати и сабджи. След обяд те отивали да играят в гората цял ден. И тук Шрила Прабхупад казал, аз просто искам да се върна в духовния свят, за да ям качори и ладо с Кришна. Това е всичко. И затворил очи, без да каже нищо повече. Моля ви, нека всички да затворим очи и да медитираме върху тази лила и върху думите, които Шрила Прабхупада казва. Аз просто искам да се върна в духовния свят, за да ям качори и ладо с Кришна. Това е всичко. Шрила Прабхупада ки джай. Шри Вриндаван дам ки джай. Картик врата ки джай. Гаур Премананде. Хари Хари Бол.